Vermişle. Hatay. Izgasemi. Zadarjami. Оп, излезе. Влизаме пак. Имаме интейк. Ламда. Що ми покажем? Ето вече показва барчето. Така. Второ. Обороти. Километри. Мисфайри. Радиатор. Така. Фуел бар. Фуел рейл. Батерия, т.е. нали, акумулатор, екзоз, мекзоз, катализатор, коне, тайги и така. Бара идеален, ойла е дори по-добър от нормалния ойл, дед го показва колата, защото идва от някакъв сензор 2, пак той Direction говори.